така и следващия, който е срещу ЦСКА, в крайна сметка Черно море, да излезе печеливш в тази борба. Всичко това обаче минава през силно представяне в тези оставащи два мача. Сега шанс на гостите. Евгений Сердюк не се справи за Лудогорец и Серджио Пат. Твърде лесно падна Мануел Шоу. Виктор Попов намери Велислав Василев, който някак си остави тази топка в игра или не. Флага е вдигнат. Сега вече Жан Кърничник, само че при доста по-трудни обстоятелства на първо време загуби, след това Спас Делев отне обратно за Лудогорец. Много красиво е това нещо, което пробва Кирил Десподов. Много бързо обаче играчите на Анте Шивунджи привключиха от едната фаза на играта към другата, за да създадат тази възможност изобщо пред своя капитан. Паса още веднъж е към Евгений Сердюк. Той пак застигнат от Илья Вердон. В случай успя да се измъкне Сердюк. Сердюк постоянно натиска на Оливие Вердон. Сердюк, удар на Сердюк, малък стана ъгъла, беше затворен от Игор Пластун. Така е преценил, така е действал, в крайна сметка ъгъл удар за Черно море. По този начин приключва тази атака на моряците.